Колекцията е събрала част от най-значимите събития и личности, оставили ярка следа в историята на българския спорт. Изложбата бе открита от заместник-министъра на младежта и спорта Стоян Андонов. Сред гостите бяха вице-президента на Българския олимпийски комитет Йорданка Благоева, много олимпийски и световни шампиони, четвъртите в света по футбол Димитър Пенев и Ивайло Йорданов, както и най-изявените ни професионални боксьори Кубрат и Тервел Пулеви. Моя стадион е, защото стадион Васил Левски е мястото, където съм направил първата спортна снимка, където съм започнал първия си работен ден в окръжния съвет на БСФС като фотограф. И след две години преминах на работа във вестник Старт, където работих до неговото закриване. И защото моят архив стоеше тук на стадион Васил Левски и когато започнаха да ремонтират стадиона, една сутрин отивам и си отключвам лабораторията и виждам, че едната стена я няма на лабораторията и вътре седат някакви хора, които роват в моите архиви, в моите снимки и тогава разбрах просто, че трябва да се махна, защото на стадиона предстоеше ремонт. Бунчук Андонов подари на всички спортисти снимки, правени лично от него по време на техните успехи и дари фотографиите от изложбата на Национална спортна база, за да красят интериора на стадион Васил Левски.